високо и се не вижда пък въобще. Ръчно. Да, защото тя там долу, нали, ще да включи и бавните, нещо се бавеше. Тя ще тракна към бързите и после... Гост. Знаеш, не милионер, а не милиардер.
Alfredo? Tiho, dečači, veselo se. Казах деца. Гледайте, тук е тук път с друго кола, не може да минете. Ще ви хвана от
Ако може някой долу да слезе да нас снима, не ти че да прави. И тук е добре. Речета да не беше.